Близо до морето, в гръцката махала се намира малка затулена уличка – Йоан Екзарх. Там на номер 8 е най-простичкото българско място – Параклиса. Когато отворите закритата от брашляни лозница порта, сърцето ви трепва и си спомняте да се завърнеш в бащината къща. Душата ви ликува от усмивките на стопанките на това скътано място. Ще ви донесат пита боговица и ще ви преразкажат българското, не само в домашните гозби, но и в скромната и топла нареда – историческа, литературна и кулинарна. Ще останете изненадани от зързаватите и благояшките, поднесени с много обич от откритите и усмихнати лица на момичетата, облечени като самодиви по Енюв ден. Тук може да намерите и поръчате забравени гозби, може и по половин, и да послушате класическа и българска музика. Ще ви посрещнем всеки ден от 11 до 23 часа без Божия ден, неделя. На много е лета и Бог да ви пази!